И здравейте хора, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Калина и в днешното видео ще ви разкажа втора част на една кратка история от моя живот. В първа част стигнах до там, че с Гена не останахме с добро впечатление от разговора на Никол и Ана Мария, защото Ана Мария ни звучеше като кифла. Но се оказа, че съвсем не е така, защото след като отидохме да посрещнем момичето, аз останах с много добро впечатление от нея. След като си поговорих малко повече с Ана Мария, разбрах, че тя е много добро момиче и първоначално аз и Гена си мислехме, че когато ние продължим да отидем на някое място за да играем, тя ще е капризна, няма да иска, но напротив. Всяко нещо, което предлагахме да правим, момичето се съгласяваше с удоволствие. По време на 20 минути след запознаването ни с Ана Мария, Гена просто мълчеше и не казваше нищо, поради простата причина, че просто се срамуваше. И най-странното беше, че първият въпрос, който тя зададе на Ана Мария, беше много нелеп. Просто гледаше в очите няколко минути и я попита: имаш ли си най-добра приятелка или Никол ти е първата най-добра приятелка? Всички започнахме да се смеем и тя просто каза: какво, не знаех какво да кажа. Главното в тази история беше, че не съдете хората нито по външния вид, нито по начина, по който говорят. Това беше от мен. Чао!